Разпределителката на националния отбор по волейбол на България Лора Китипова направи силен сезон в Марица. С тима от Пловдив тя спечели купата и първенството на България, игра в груповата фаза на Шампионската лига, а доброто и представено очаквано доведе до трансфер. След Италия, Русия, Азербайджан и Германия, Китипова ще играе в пета държава извън пределите на България. В началото на юли тя подписа договор с финалиста от последното издание на Шампионската лига, румънския Алба Блаш. Чуйте мнението на Лора за новия и тим, както и отминаха ли вече емоциите от страхотните успехи на България през месец юни, когато отборът ни спечели два турнира и си гарантира участие в Лигата на нациите до година. Шампионки трябва да станем задължително и трябва да влезем в груповата фаза на Шампионска лига, защото миналата година са завършили на второ място и не са в групите, а трябва да играят тези предварителните кръгове, които са. Смятам, че това ще е едната от целите. За по-горни цели истината е, че не знам, Мария Каракашева ще бъде с мен в един отбор. Една азербайджанка ще има, с която също съм играла диагонал и тя ще бъде там. Има сръбкини. Доста силен отбор се очертава. Отминаха ли вече емоциите от добрите турнири, които изиграхте и спечелихте най-вече? Ами да, поотминаха. Това вече мина доста време. Имахме почивка. Там се заредихме с нови емоции. Как мина почивката? Много добре. По мореницето, наляво-надясно. Добре мина. Наистина си починахме. Какъв бе ключът за доброто ви представяне в Унгария и след това в Южна Америка? Ами многото работа. Първото, което е колективът, който изигра главна роля. Но наистина много работихме и искахме го. Това е желанието. Искахме да постигнем успех. Това, което направихте конкретно в Южна Америка, е страхотен успех за вас, защото ви дава шанса да играете в Лигата на нациите и така да мерите сили с най-добрите. Ако трябва да правиш някаква съпоставка, България на какво ниво е в сравнение с световните сили? Ами, това беше една от целите ни за това лято. Следващата, нали, първо предстои. Смятам, че мястото ни е точно сред най-добрите и мисля, че заслужено спечелихме. На кое място? Смятам, че трябва да играем там сред най-добрите. 16 отбора, даже и по-напред от 16 отбора. Познаваш много добре треньора, работите заедно и в Марица. Какво промени Иван Петков с идването в женския национален тим? Според мен е първо мисленето, че националният отбор е една кауза и че трябва първо да поставяш отбора и след това себе си. Не трябва да гледаш индивидуално и как да изпъкнеш ти, трябва да работиш за отбора. Това е едно от главните неща, които той промени. Зад гърба си имаш доста опит вече, макар че си на 27 години. Да очакваме ли най-доброто от теб на световното първенство и след това следващите, може би, 3-4-5 сезона? Ами, надявам се, защото, както знаете, разпределителския пост е предимно опит. Аз на доста късен етап станах разпределителка. Мисля, че силните години на разпределителките са точно между 27-31-2 години, така че може какво да дам и мисля, че към по-добро. През годините българския национален отбор има много добри разпределителки. Какво си научила от момичетата преди теб на този пост? Давали ли си ти съвети? Гледала ли си ги как играят? Ами да, разбира се, една от най-добрите разпределителки е Нели Маринова, Нели Нешич, с която, когато Нешич беше треньор, имах честа и тя ни помагаше и тренираше даже от време на време с нас и ми даваше съвети, много ми помогна. Диана Ненова също последните години много ми помогна и ми даваше съвети. Винаги има какво се научи от по-големите от тебе. Ти преди малко изпревари един от следващите ми въпроси. Той беше именно за позицията. За мен лично това е, може би, най-отговорният пост, защото от теб зависи до голяма степен как ще се представя отбора в атака, какво темпо ще се налага и така нататък. Преди това пък каза, че си играла на друга позиция. Каква е била тя? Да, бях посрещач преди. Всъщност на 19 години ми направиха разпределителка и ми беше малко странно. Викам сега, няма нито да съм четворка, нито разпределителка. Ако не се получат нещата, нито на едното място, нито на другото, нали? Ще се развия. Иначе, да, много е отговорно, но това е в смисъл, треньора комуникира с разпределителя и разпределителя оттам нататък ръководи нещата. На мен това повече ми харесва. В смисъл, всичко зависи от мене на игрището и това е много добре. А как се случи всичко? В смисъл, как от посрещаш стана разпределител? Ти имаш и добър ръст за разпределител. Много от момичетата на тази позиция са по-ниски от тебе. Ами тогава треньор в националния отбор, още в младежките гарнитури, всъщност ни беше Наско Петров. И той ми каза, след
някакви мачове, не спомням, с националния отбор, ми каза, че ако искам да продължим да работим заедно, Демек да ме вземе в жените на ЦСКА, трябва да стана разпределител, защото видя някакви качества в мен като разпределител. А истината е, че имах много добро посрещане като четворка, но не съм някаква много отскоклива и силов нападател, а пък имам проблеми с рамото, за което съм благодарна, че ми смени поста. Тогава бях много против, понеже съм емоционална и друго си е да правиш точки, разпределителя не прави чак толкова точки. Но повече ми харесва истината, че всяка топка минава през тебе, от тебе зависи всичко и е много добре. На колко години започна да тренираш волейбол и как избра този спорт? Защото знам за теб, че си тренирала и тенис. И какво те накара да смениш спорта? Не мога да кажа отколко съм започнала да тренирам, защото майка ми е бивша волейболистка и съм израснала в залата. Смисъл, буквално съм израснала в залата. След това започнах с нея в Стара Загора, в Казанлък. Много малка, 10-11 годишна. Тогава паралелно тренирах тенис и волейбол. Имах потенциал да стана и тенисистка, но някакси винаги повече ме влечеше волейбол. Но двете са много различни. Едното индивидуален спорт, всичко зависи от теб самата, докато тук ти може да си страхотна, пък някой от отбора да те дъни, както се казва. Ами, това му е хубавото на колектива. Смисъл... Предпочиташ колективния спорт пред индивидуалния, така ли? Да, предпочитам колективния спорт и там имаше и други фактори. В тениса, в България особено, много по-трудно да се развият и да се случат нещата. Може би по това време сега мисля, че е малко да, по-различно. Тогава. Не, волейбол за мен е в сърцето ми. Участието в Шампионската лига, голям успех за български тим. Вярно е, че отборът не се представи много добре, но пък може би и очакванията бяха така, имахте сериозни противници. Ами напротив, отбора се представи много добре. В смисъл като резултат, може би не, но... Да, си имам предвид резултат. Самия факт, че отстранихме Енисей, които са... тогава бяха трети в Русия. Това е много високо ниво. Отстранихме ги тогава в Златния гейм. И самия факт, че се класирахме за груповата фаза тогава, си е голям успех. След това, наистина, отборите бяха доста силни. Ние играхме много силно срещу тях. Единственият отбор, който можехме да победим, беше на Визура. И тогава просто не знам какво се случи. Играхме много слабо. Може би пренапрегнатост някаква заради... Не знам точно какво е, но срещу по-силните отбори се представихме много добре. Мисля, че бяхме единствените, които взеха гейм на Казан в групата тогава. Добре се представихме и това много помогна за опита на момичета, защото има много млади момичета в отбора, които натрупаха опит покрай тази Шампионска лига. Как Марица успя с течение на годините да измести от водещите позиции ЦСКА най-вече и Левски? Ами първо с много силна организация, защото те са си го поставили за цел и дават всичко за този спорт. Илия Динков и цялото ръководство работят с един план и с една цел и те си я гонят ясно тази цел. И затова, в смисъл такъв, влагат се пари и в средства, и желание, и работа много. Както и много... Силен пиар се правише, смисъл много силна реклама, календари по телевизията, интервюта и така нататък. Работи се наистина много професионално. Може би това е едно от малкото добри изключения в България, но пък ти имаш сериозен опит, играла си в няколко държави, видяла си този спорт и в, ако не се лъжа, 4 държави извън България, Германия, Италия, Русия. Къде от всичко, което си видяла и опитала като опит, мислиш, че волейболът е най-високо ниво? На клубно ниво имам предвид. В Италия за мен е най-висок стандарт волейбола, чисто като волейбол, защото там от последния до първия, наистина пак, то като във всяка държава, първите 4 отбора са много изявени, както в Турция, в Русия и в Германия, и навсякъде. Първите 4 отбора са, нали, много силни, но в Италия дори последния можеше да победи първия, зависи от играта, много е динамично, много е различно. Там за мен волейбол е много, на най-високо ниво. Иначе, да, и в Русия е на много високо ниво, но пак там са първите 3 отбора, които са много силни и оттам нататък не е чак толкова. Не мога да се получа чак такива изненади. Това е според мен. В Азербайджан също беше много високо нивото, когато аз играх, защото тогава влагаха адски много пари и взимаха състезателки на много високо ниво. Смисъл, там играеха по това време световни звезди. Насякъде е, но волейбол просто е различен. Не е едно и също, насякъде е различен. Добре, отново на тема национален отбор. На лагер си в момента с тима.
Да те попитам нещо, не знам точно как да се израза, но примерно свърши ли се с драмите в този отбор, защото преди време на европейско първенство отборът пътува без лекар, което е абсолютно недопустимо, не само според мен, а според всички. Не знам вие самите как сте се чувствали на такова, с такова нещо. А пък и през годините имаше случаи с скандали между различни състезателки, треньори, федерация. Приключи ли вече това, тази голяма драма в женския волейбол? За сега организацията е на топ ниво. Имаме си и масажисти, и лекари, и физиотерапевти, и кондиционни треньори. Имаме всичко, от което имаме нужда. Не смятам, че има някакви драми. Да, винаги нещо е пречило. Не знам, така наистина се е случвало, но за сега всичко е нормално. Да чукам на дърво. Да, но да продължава така, защото да. За да имате успех, трябва всичко да е, така, на ниво. Готвите се за световното. Това е лагера, за който сте се събрали. То ще е в Япония. Какво очакваш ти от турнира? В принцип, имаме за цел да постигнем минимум 8 място. Не мога да кажа, наистина, защото ние всяка година, независимо дали тръгваме на европейски първенства или на световно, или на каквото и да е, винаги тръгваме с голямата кошница, винаги тръгваме с голямото желание, винаги искаме да постигнем нещо и винаги нещо се обърква. Естествено, че се целим колкото се може по-напред. За мен е даже реално и по-предно място. Но не искам да давам някакви обещания или някакви прогнози. Такива неща просто не мога да дам. На това първенство ще играят абсолютно всички държави, в които ти си играла волейбол. Кой от тези национални тимове е най-силен и кой е големия фаворит според теб? Сърбия, според мен, са доста силен отбор и имат голям шанс да спечелят. А от тези, с които сме играли, рускините също са силен отбор. Не знам. Нямам някакви. Искам всичките да ги бием. Ако зависи от мен, искам всички да победим. И за финал няколко лични въпроси. Коя е най-добрата ти приятелка във волейбола? Ами, те са няколко. Най-добрите ми. Едната е Ива Монова, Емилия Димитрова и Елица и Паяка. Те са ми така по-близки. Добре, как обичаш да релаксираш? Какво правиш в свободното си време, за да се откъснеш от спорта и да си отпочинеш и психически? Ами, обичам да се виждам с приятелките ми и да излизаме по кафенца, такива неща, да се разхождаме. Вчера даже се разхождахме с Паяка по Витушка, но най-много Витушка обичам да ходя на кино. Не знам, независимо какъв филм, обичам да ям пукънки и да гледам кино. Това ми е едно от любимите. Хоби някакво? Не, нямам такива хобита. Любима кухня? На мама. Българска значи, но домашна, традиционна, така ли? Да. Добре. Но да, тя готви повече български неща. И за какво мечтаеш за финал в личен и в професионален план? В личен план. Искам хората, които обичам и които ме обичат, да са живи и здрави. Един ден, дай Боже, нали, да създам семейство. За сега това е много далече. За професионален план, за момента се надявам да се класираме за Олимпиада и да имам участие на Олимпиада. Медал от някое голямо първенство? Медал, разбира се. Винаги се иска медал, но Олимпиадата е все пак най-високата цел, която можем да си поставим. Тя е в Токио, поне ще свикнете с японска обстановка. Да. Ние преди сме ходили в Япония. Не мисля, че ще ни е толкова трудно да свикнем. Много ти благодаря за това интервю. Желая ти успех. И аз благодаря.